Главните водопроводи в областта трябва да бъдат ремонтирани колкото се може по-скоро, заяви областният управител на Кюстендил инженер Александър Пандурски. Той обясни, че на база информацията, която постъпва в областната администрация от всички ведомства и ВИК операторите в Кюстендил, Дупница и Паничище, състоянието на водопреносната мрежа е трагично. За съжаление, това, което е в областта, довеждащите водопроводи, особено за и за самия Кюстендил, е в трагично състояние. Да не говорим това, което е за Бобов дол от Самораново, или пък за Кочериново и Бобошево от Рилския. Нещата са много трагични, могат да се оправят, но изискват усилия. Изискват усилия, по този въпрос работиме. След 6-ти ще дойде тук шефа на ВИК холдинга, господин инженер Илиян Илиев, и ще така конкретно дискутираме въпросите, свързани с започване на ремонтите на главните довеждащи водопроводи, защото те са от 70-те години на миналия век. Много селища в областта са на воден режим и това също е проблем, подчерта Александър Пандурски. Той призова и за повече дисциплина в хората при разходването на водните ресурси. Имаме информация за селищата, които са официално казвам под режим, а имаме информация за всички аварии, които се появяват ежедневно, които се решават и се събират. Да, не е добро положението, засушаването си продължава. Сега дисциплината на хората също не е на високо равнище. Давам ви пример. Вчера решаваме един проблем в Мазнево. Почват да имат вода, ВИК отстранява повредите. Местните хора отиват, навиват и щупват веднага, както се казва, крановете. Влага се на следващия ден наново да се прави и така нататък. Трябва всички да сме дисциплинирани, трябва да се отнасяме с съответното уважение към труда и на хората в ВИК, затова защото и те тичат непрекъснато в една или друга посока. Вода няма, ресурса трябва да се пази, да не се пилее. По думите на Александър Пандурски, състоянието на довеждащият водопровод в Кюстендил също е много трагично. Той обясни, че проблем с водоподаването в града няма заради факта, че населението е намаляло и съответно потреблението на вода е по-малко.